Заповядайте, господин Иванов, за изказване. Уважаема госпожо председател, уважаеми министри, уважаеми колеги! Бюджета на Министерството на регионалното развитие и благоустройството. Ако не беше високото ми ниво на възпитание, щях да ви кажа какво щях да направя с този бюджет. Ще се спра конкретно по темите и въпросите, които ме касаят като представител на трети многомандатен избирателен район Варна. Първо, относно основен проблем, свлачищните процеси в района на курортните зони на град Варна. Близо 10 години едни голи обещания, едни небивалици, едни фантасмагории от съответните министри на регионалното развитие, че видите ли панорамния път на Трифон Залезан, всеки момент ще бъде направен и оттам ще тъне потока към туристи за Златни пясъци. Нищо подобно. Винаги сме на ниво проектни проучвателни работи и до там. Насякъде по света курортните зони, курортните градчета залагат абсолютно много средства и от бюджет, и от допълнителни средства, само и само да развият тия панорамни пътища. Друга небивалица в... Даже меко казано небивалица. На страница 11-та заявявате, че ще приключите, видите ли, автомагистралния пръстен на, магистралния пръстен на България. Абе, колеги, вие в някакъв паралелен свят ли живеете? Бихте ли ми казали как ще завършите автомагистрала Хемус? А пък да не говоря за автомагистрала Черно море. Четете внимателно документите, които са пред вас. Но мен това не ме очудва, вие не уважихте даже и исканията на, малкия си партньор в началото на гледането на бюджета. Камо ли да уважите това, което имахме ние като предложение по член 1 от алтернативния бюджет на БСП. Да не говоря за пренебрежимо малкото средства, които са заложени относно ВИК структурата в малките общини на Черноморския регион. И заявявате намерение за някакви хипотетично развитие на културно-историческия туризъм в малките общини на Черноморския регион. Пълен смех! Благодаря за вниманието. Аз ви благодаря, господин Иванов.